Първо призовавам всички граждани да съдействат на гранична полиция, виждайки беженци. Дали са мигранти, дали са икономически беженци, каквито и да са. Това е по установения ред, трябва да се провери точно какви са. Ние не сме хората, които трябва да, да го установяваме, да задържиме, да проверяваме. Или пък в най-лошия случай, които правят тези така наречени излюпени патриоти, да грабят тези хора. Трябва да има пълно съдействие на всички хора, които имат имоти около границата, защото виждайки някой, който навлезе в зелената граница, да могат да подават сигналите. Разкажете. Това е разликата между тези последни клипове, които видях и се възмутих, и това е разликата между това, което ние сме правили до сега. Как действате вие? Подаваме сигнал на гранична полиция. Гранична полиция идва на място. Ние всъщност наблюдаваме тяхните действия, защото ние сме нашия ловен участък. Проверяваме се багажа. Виждал съм включително, че имате наркотици. Което искам да обърна внимание, защото за да могат да вървят повече, те употребяват такъв наркотик, извлечен от мака, който включително и Red Bull. Може да имате и кадри на вътре в самото стопанство, хвърлят навсякъде, всичко е безобразно, но около 2-3 групи сме засичали, които няма как да се локализират за 5 минути след обаждането на гранична полиция в район от 20 км, те вече ги няма. Интензивни, агресивни до някъде бих казал, но ако давам ви един пример, ако с подходящите средства и начини успееш да им задържиш вниманието, те, сигнализирайки на гранична полиция, гранична полиция си вършат перфектно работата, и това е различният начин и подход. Давам ви още един пример. Една възрастна жена, преди, мисля, че една седмица, беше поканила в къщи няколко такива емигранта от село, което се намира близко до Браздата. Обади се в същото време на гранична полиция, те идват и си свършват работа. Няма граждански арести, няма такива противозаконни правила, норми. Колко им вземат каналджиите, за да могат да ги легализират тяхното пребиваване? Вие казвате, че се вземат пари, вика се телевизия, за да се официализира. Разкажете ни. Чувал съм, че 500 евро на човек се плаща на някой от групата. Другите не знаят за какво става въпрос. Коя група? Гражданските? Гражданските арести. Да речем, има деца или така наречените нови патриоти, които наистина са си патриоти. Искат да отидат да направят нещо добро за държавата. Само, че те не познават законите. Някой от тях има, да речем, оговорен канал, в който в даден момент, мисля, че по вашата телевизия беше излъчено, точно в даден момент случайно пък видели някакви мигранти. Нали, случайно, аз имам 50 излета, съм виждал и сме направили превантивни мерки на около 200 души. Какво ми казвате, че хора от гражданските отряди имат договорка, вземат пари? Точно така. Това е един от вариантите, в който участват другите момчета, които са наистина патриоти, но просто са заблудени, и някой от тях взима една сума, когато извикам телевизия, извикам и гранична полиция. Следващите действия на гранична полиция вече са ограничени. Това, което цяла Европа и целият арабски свят знае, че България е негостоприемна страна, е това е благодарение на добрата работа на гранична полиция. Това, което мога да ви кажа. Каква е тарифата? Аз ви казах, 500 евро е да останат в момента в България, защото... На човек ли ми казвам? Да, на човек. 20 човека са 10 000 евро. В момента, защото не могат да преминат вече, виждате какви драстични мерки вземаха и Македония. Започват да минават от България и искат не да минат от България, ами да просто да бъдат регистрирани. В момента, ако отидете в Елхово, там където са граничните, където са настанени такива мигранти, може да видите, че всичко е празно. Няма никой.
регистрират се в България, но това пречи на социалната ни система. Очаквате ли сега гражданските отряди да скочат срещу вас за това, което казвате, че един от тях вероятно взема пари, а другите са чиста проба родолюбие? Нека между тях да се разбират кой какво прави, защото аз всъщност не съм страна в тяхното действие. Искам просто да призова обществото да реагира правилно, адекватно, наистина да подпомага гранична полиция, но да не се правят такива неща. Мога да ви дам един пример, да речем с господин Марковски, който даде чисто юридически пример за това нещо, но виждам, че явно нямам време за да ви го споделя. Затова призовавам всички да се действат на гранична полиция. Гранична полиция знае, умее да си върши работата. Ние сме свидетели. Просто трябва да бъдем по-гъвкави и да не правим такива неща като насилие, защото след това може да се получи много по-обратен ефект за страната ни. Благодаря ви, господин Манев. Колеги, към вас, към студиото.